Проблеми, заложени в изборния кодекс, затрудняват подготовката за изборите на 9 юни. Затова алармира председателят на 17-ти РИК Пловдив Янко Радунчев. Как липсата на разпоредби за избори в 2-1 се очаква да създаде осложнения в секционните комисии в Пловдивска област, където ще има над 540 секционни комисии. Това ще научим сега от Благой Бекриев и събеседника му от районната избирателна комисия. Благо, здравей! Добър ден от Пловдив. Това, което виждате зад мен, са кашоните, в които ще бъдат поставени изборните книжа и изпратени в ЦИК веднага след изборите. Отброяваме времето, което остава до вота. Избори 2-1, 9 дни остават. Янко Радунчев, който е председател на 17-та РИК. Здравейте! Кажете ни как върви подготовката за изборния процес в Пловдивска област и какви основно очаквате да са препъни камъните на тези избори? Здравейте на зрителите на Нова. Подготовката на изборите върви нормално. Към този момент са назначени пълните състави на секционните избирателни комисии, над 4700 човека в 540 секционни избирателни комисии, заедно с допълнителните такива. Не очакваме да има някакви препъни камъни, още повече се очаква да бъде разрешен проблема, който съществуваше на предходните избори с хартията за гласуване с машини. Този въпрос ще бъде разрешен и не се очаква да имат някакви проблеми при реализиране на вота тези избиратели, които желаят да го упражнат на машина. Какви проблеми очаквате обаче на този вод? Малко по-сложена и избори 2-1 и съответно повече протоколи за попълване. Проблема наистина ще бъде сериозен, дотолкова доколкото заради броя на комисиите ние трябва да обработим над 1100 протокола при приемане на резултатите от изборите. Основно то е, идва от това, че самия изборен кодекс изключително детайлизирано е разгледал въпросите с всеки отделен вид избор, но няма предвидени общи правила, които са за при провеждане на избори няколко избора в един ден. И оттам идват проблемите и грешките, от това, че избирателите биха могли да пожелаят да упражнят вота си или само на машина, тогава не би следвало да има проблем, защото може да бъде упражнен, или само за единия вид избор и тогава ще бъдат ограничени в правото си да го упражнят само на хартия. От това, че ще има два избирателни списъка, в които секционните избирателни комисии трябва да правят съответните отбелязвания за кой точно вид избор избирателя е дал вод. След това този вод, респективно, трябва да бъде отчетен в съответния протокол правилно. И оттам е възможно да настъпат грешки в част А на протоколите, където се определят броя на избирателите, които са упражнили вота за съответния вид избор. Този проблем идва от това, че изборният кодекс изрично е въвел някои правила, за да може едно лице да бъде вкарано в съответния избирателен списък. Имаме над 10 000 души разлика между броя на избирателите, които имат право да гласуват в изборите за Европейски парламент и тези, които имат право да гласуват за Народно събрание. Тук е важното да уточним и да стане ясно и на всички избиратели. Тоест, когато отидем в секцията, в която упражним правото си на вод, имаме право да гласуваме само за Народно събрание или за Европейски парламент. Ако искаме да гласуваме обаче само за Народно събрание, може ли вота ни да бъде електронен с машина? Не може да бъде електронен, тъй като самата машина, софтуера, който е направен към самата машина, позволява единствено и само гласуване и за двата вида избор с една карта. Предварителните нагласи беше, че евентуално ще бъде разработен такъв софтуер, който да позволява гласуване с две карти, но това не се случи и сега картата е само една. За да може да бъде контролирано избирателя дали ще упражни вота само за единия вид избор или за двата вида избор, затова към електронно гласуване могат да пристъпат само избирателите, които заявят изрично пред представителите на секционната избирателна комисия, че ще упражнят вот и в двата вида избор. Добре, ако човек в 9 часа сутринта, да речем, гласува за Народно събрание, прибере се вкъщи, след 2 часа размисли и се върне и каже: искам сега да гласувам и за Европейски парламент. Има ли тази възможност? За сега няма предвидена такава възможност. Значи по изборен кодекс избирателя има право един път само да упражни правото си на вод. Заявявайки, че ще гласува само за един вид избор, той просто ще упражни правото си само за този вид избор. Добре, благодаря ви. Чухте какви са възможностите на тези избори, които имаме, а изборите предстоят точно след 9 дни. Благодаря ти, Благо, за тази информация. Новините сега, уважаеми зрители, точно в 11 водещите теми до този час.